Благодаря ви. Още веднъж добре дошли на първия ден от седмицата на пожарната безопасност. Особеното, за разлика от минали години, е, че преди по-малко от месец, знаете, загубихме наш колега при пожар в град Бяла. И няма как мероприятията, които планираме през седмицата, да бъдат в унисон с трагичния инцидент. Затова и включително и на 14 септември, когато е нашия професионален празник, категорично взехме решение да не провеждаме каквито да било празненства. Смисъл на седмицата, както знаете, е да популяризираме сред обществеността и затова разчитаме на вас, на медиите, най-вече превантивно така да живеем, така да устройваме живота си, че възникват по-малко събития. Човек като цяло, живеейки на тая планета, е уязвим от какви ли не събития. И като че ли не минава ден, включително и на нашия регионално ниво, да не стават такива негативни явления, понякога причинени от природни бедствия, но в повечето случаи от нас, хората. Затова и именно организираме мероприятията, както да заострим вниманието на хората, така и разбира се да усетите важността на нашата работа, на нашата професия. Скоро във връзка с събитията в щатите покрай ураганите, не съм кой знае колко запознат, но министъра на вътрешните работи или отговорен служител в правителството на Съединените щати категорично заявява: направете нужното, евакуирайте се, няма да рискувам живота на пожарникари и полицаи, за да ви спасяват, макар че е доста така груб, бих казал, този тон, но такъв е и подхода, когато трябва хората да са съпричастни с това, което възниква като събитие. Програмата, която предвиждаме, тя ще ви бъде предоставена, ако вече, имаме ли предоставяне за някои от мероприятията. Откриваме днеска, всъщност от днеска започва до края на месеца една изложба от общо 47 рисунки на деца по един конкурс, който се провежда в последните повече от 10 години с заглавие с учите си видях бедата. Конкурс, в който включително и наши деца от Руси областта са печелили конкурси. Така по-значимите от повече от 400 рисунки в момента, както всички ние, така и русенската общественост могат да видят в регионалната библиотека. Пак казвам, тези рисунки ще останат до края на месеца в фоайето на библиотеката. От общо повече от 400. Не са изложени 400 и повече. Подбрали сме тези, които наистина са по... Селектирани. Така, бих казал, стойностни, по-впечатляващи. Да. Традиционното провеждане на ден на отворени врати планираме утре от 9 часа до края на работния ден. Чрез вас... Надявам се да публикуваме за пореден път, макар че са достъпни телефоните за връзка с нашите служби, като открити телефонни линии. Макар че не е имало кой знае каква активност, но все пак това е едно от нещата, които предвиждаме да осъществим в рамките на седмицата. Традиционното поднасене на венци и цветя на паметника на загиналите при служебния си дълг пожарникари ще стане на 13 септември в
сряда от 11 часа пред сградата на Първа районна служба на булевард 3 март. Моля ви чрез вас да отправим покана и на всички бивши наши колеги да бъдат на това поднасене на веница и цветя. Ние вече традиция стана това да бъде ежегодно. Пак ще спомена, за голямо съжаление, и включително и това мероприятие ще бъде свързано и с трагичната гибел на Николай Елефтеров Николаев. Няма да, само това ще ви загадна, че той посмъртно е награден от министъра на вътрешните работи. Това ще го обявя официално на 13 септември. Само да спомена, че наградата беше поднесена по време на поклонението при погребението на Николай от директора на главната дирекция, от главен комисар Николов, на съпругата му, но официално не сме подавали информация. Мисля, че и по преценка на главен комисар Николов не беше момента да се дава гласност. Затова ще го направим на самия празник. Освен венци и цветя в памет на всички загинали, отделен венец ще поднесем и в памет на Николай. В 15 часа предвиждаме да поднесем поднесем цветя на гроба му в гробищния парк в град Бяла. Традиционната среща с бивши колеги, ветерани от пожарна безопасност и защита на населението ще стане също на 13 септември. Пак ви моля да публикувате поканата във вашите медии към нашите бивши колеги. На 15 септември, съчетано и с празника на първия учебен ден, предвиждаме от 11 часа на площадта княз Александър Батенберг да проведем демонстрация и атрактивно представяне на пожарна и спасителна техника. Пак чрез вас каним родителите на децата, разбира се, заедно с децата да посетят нашата демонстрация. Те ще имат възможност да се качат и в пожарната, да пуснат сирените. Това го също го обявете, защото миналата година имаше недоволни граждани в центъра на града, че сме им нарушавали спокойствието. Ще гледаме това да става в уния часове, когато е... вода ще има, да се надяваме, че времето ще бъде хубаво. Оная помпа, която е много стара ръчна бутална помпа, с която преди много години нашите предшественици са гасили пожари, която е също е действаща, с нея също децата ще могат да се позабавляват. И напомняйки ни за професията на пожарникарите, разбира се, най-важното да възпитаваме от тях и умения, и навици, разбира се, най-вече познанието, свързано с нашата безопасност. Знаете, че изключително много усилия полагаме към подрастващите по отношение на мерките за пожарна безопасност и не само пожарна безопасност, изобщо това, което е свързано с тяхната обща безопасност. Даже с гордост бих казал, че в момента понякога децата са по-добре подготвени от възрастните за реакция при такива негативни събития. Такова представяне ще осъществим паралелно и в град Бяла. То ще бъде в двора на общообразователно училище Панел Тволов. Там колегите от Бяла ще осъществят тази демонстрация и представяне на техниката. Да се надяваме, ще бъде интересно и за децата от град Бяла. Очакваме посещения от така в голям възрастов диапазон, от най-малки
дечица до, така, до вече озрели тинейджери, защото пък разчитаме един ден така искрата да станат пожарникари, да бъде запалена и в вече отрасналите подрастващи. Няколко думи по отношение на обща статистика. Говорим за периода от началото на тази година до 31 август сме направили статистиката. Имаме регистрирани общо 740 произшествия. Миналата година са били повече, 799. Като цяло пожарите са близко. 522 пожара. Миналата година 519. Малко повече са обаче пожарите, при които има нанесени материални загуби, 174 на 159. Ако искате тази информация, също бихме могли да я публикуваме веднага след пресконференцията. Пожарите, при които няма нанесени материални загуби, които най-често характеризират пожарната обстановка за годината, са 348 за тази година при 360 за миналата година. Това не означава, че сме имали по-тежка година, отколкото миналата година, за разлика от Южна България. Знаете, няколко пъти, включително и медиите, отразяваха възникналите събития, най-вече с горските пожари. Имаме един горски пожар през тази година с незначителни щети. Общо 187 са аварийно-спасителни и помощни операции при 244 за миналата година. Така, най-характерната цифра са участието в пътни катастрофи. Дано да е добър показател. Миналата година сме участвали с наша аварийно-спасителна техника в 30 пътни катастрофи. Тая година са 20. Дано да намалява пътно-транспортните произшествия. Лъжливите повиквания са 31 за тази година срещу 36. Картината на загиналите, 4-ма загинали срещу 3-ма. Пострадалите и миналата година, и тази година са 9. Сред загиналите отчитаме и загиналия младши инспектор Николай Елефтеров. Николай е в нашия колега от Бяла. Искам да мъкна и някои неща, свързани с и в момента с обстановката, само да имате предвид, че в момента тече спасителна операция, по-точно издирвателна операция по издирване на удавник на те наречения конски плаж под хотел Рига. Водолазна група от областната дирекция в Велико Търново, заедно с наш водолаз и кораба, който е в нашия арсенал, бих казал, са в момента на място. Издирва 43-годишен мъж, който вчера след обед е изчезнал в водите. Нямам повече информация, пък и предвид и самоличността, не бих могъл повече да кажа. Известен е човек, намерени са му дрехите и документи, включително на брега. Най-вероятно не става въпрос за самоубийство, сигурно става въпрос за нещастен случай, защото има свидетели, че е подал сигнал за помощ, но така или иначе никой не е могъл да му помогне. Преди няколко дни в вестник Утро, моля да ме извини, колегата Драганов, имаше една публикация: пожарната забранява запечатването на люковите на Монтипе. Една тема, която вълнува всички русенци, предполагани всички вас, медиите. Категорично в показанията, които дава един от свидетелите от регионалната инспекция по околната среда и водите, това не отговаря на истината. Ако имам, така бих казал, не толкова упрек, молба на
към колегите и не само към вестник Утро. Когато публикуваме такива неща, моля ви се, обаждайте ми се, ако не на мен, на госпожа Малчева, наистина да чуете, че истината е друга. Между впрочем, в статията е изписано, че хората от Монтюпе много добре знаят, че няма никаква пречка да бъдат запечатани тези люкове. Само за ваше сведение, това са над 100 люка, които са монтирани на покрива и на практика, доколкото ми е известно, макар аз категорично да не мога да твърдя това нещо, но на всички така логически става ясно, чрез тези люкове става неконтролираното или по-точно в кавички контролирано изхвърляне на замърсявания и тези замърсявания попадат, когато вятър е по посока към града, към град Руси. В момента не го приемайте като някаква категорична даденост за това, че замърсителя е Монтюпе, но трябва да ви кажа, че е огромна разликата между усещането за миризма от пожар и усещането за миризма, което изхвърлят най-вече промишлените предприятия. В случая тази миризма, бих казал, е уникална. Там се използват фенолформалдехидни смоли като свързващо вещество за отливката и тези изпарения са букет от органични токсини, бих казал. И надявам се да се намери решение. Но когато на такава ситуация се поднасят неистини, няма как ние да не сме най-малкото, което е засегнати от това. Категорично казвам, че пожарната не е забранила запечатването на тези люкове. Още повече те не могат да бъдат отварени така самоволно. Поне веднъж, дори два пъти в годината, това става, когато съответното търговско дружество, с което предприятието има договореност, извършва проверка за надежността на системата за отделение на дим и топлина. И няма никаква пречка тези люкове да бъдат запечатани, включително и с лесно проверима хартиена запечатка, най-често хартиена лента. Така че да го имате предвид това нещо. Ако в тази връзка и не само в тази връзка имате въпроси, аз съм в очакване да отговарям. Да повторим, да. Това първи случай на отдавен човек ли в реката на Палято? Моля? Това първи случай на отдавен човек? Не е първият случай на отдавеник. Тая година мисля, че имаме още 4 отдавници, които сме издирвали. И в река Дунав, ама и в река Янтар, и в Русенски Лом също имаме случаи. Не бих могъл сега в момента да... Само за Дунав са 4. Не, за територията на областта, да. Само за Дунав са 4, има повече. Да. Така ли? Да. А Вадяни има ли? Ами, да, един от случаите беше, да, неуспешен, но имаме и, да, имаме. Да. Не. Спасени не сме имали, бе. Спасени няма. Спасени няма. Най-често като издирваме отдавници, нямаме така надеждата, че ще бъдат спасени, да. Ами, да, бих казал, че имаме интерес, макар че ако трябва го сравняваме с предишни години, този интерес е леко, да, занижен. Ами, като че ли малко по-голям, отколкото полицията. Да, моля ви, не ме карете да ви давам причина, защо е така. Да. Какво? За сега има сега. Вторият ми въпрос е, ви правилно стопанска дейност имате? Не.
категорично нямаме право на търговска дейност. Трябва тези демонстрации да измити на община да прозорците са е, сега не дейте така. Не, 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 не. Вижте, сега, този път категорично казвам. Знаете ли, издирихме от нашите архиви едно решение, и по-точно не решение, а едно при учредяването на преди 111 години. Да, всъщност на 14 септември организираното противопожарно движение, включително и представителя на Русенската пожарна команда в това учредително събрание, категорично са поставили и пред правителство, пред министъра на вътрешните работи и пред местната власт искането пожарникарите да не бъдат ангажирани за несвойствена дейност. Миенето, носенето на вода да поливаме е нещо категорично не е дейност, която... Ами и котките не са... Защо? Да. Аз веднъж, даже някой от вас, от колегите журналисти, малко така остро реагира. Ама представете си, ние ще изкараме, да ме извиняват животинките, ама една автомеханична стрелба, която струва 1 милион лева, да я потрошим там по колонаците на дърветата, за да пак да ме извиняват животинките, ама някак си не струва. Даже тук ще се пошегувам, ние кореспондираме, знаете, много добре с колегите от Румъния, те се шегуват на такива обаждания, да кажат, да си виждали скелет на котка на дърво. Чисто биологични са обясними причините. Просто на котката ногтите са завити назад. Лесно се качваме, като тръгне да слиза с главата надолу огненно. Имаше един случай, даже аз тогава изразих, как да кажа, пак реакция на недоволство за той, че след повече от 2 часа пожарникарите реагирали на котка и тя се изплашила, изкочила долу и избягала, нищо и няма. Значи котката е такова животно, но отколкото високо да падне, със сигурност няма да бъде. Това, че пречи на някого за спокойствието, сигурно има основание, но може би ще трябва да се търси някакво решение. Понеже казахте, че 31 са лъжливите повиквания през тази година от началото. Малко повече са миналата. Понеже казахте, че 31 са лъжливите повиквания през тази година от началото. Колко струва едно излизане? Ами вижте, ние много пъти сме говорили на тая тема. Не сме правили някакъв финансов анализ на тези неща, но в крайна сметка в този анализ трябва да се включат и всички събития, и не само събития, ами и това, което държавата влага, и включително и в нашите заплати, и не само в горива и техника, защото в крайна сметка резултата от нашата дейност е чисто оперативната ни работа, да спасяваме, да предотвратяваме и така нататък. И няма да е далеч от истината, ако каже, че едно наше излизане струва поне 200 лева. Поне 200 лева, ако не и повече. И когато сме коментирали включително и за такива събития, по-добре да излезем да проведем едно занятие, едно учение, там да бъдат разходите, отколкото да реагираме като приказката за лъжливото овче. Новата църква Всех свят, добре ли е да там пожарна безопасност? Да, нямаме никаква пречка, Ние сме говорили на тая тема и за Великден. Храмовете са едно от малкото сгради, които се допуска вратите да се отварят навътре, предвид на това, че каноните на Българската православна църква и изобщо на православната църква е вратите да са широко отворени навътре към храма, за да така с това отваряне да приканват миряните да посещават църквата. Изискването е, когато има посетители, вратите да бъдат устойчиво закрепени
в отворено положение. Най-често Великден е празника, в който най-много се посеща. Сериозна тема, която смятам по-скоро инициатива, тези дни чух по някои телевизиите, за доброволчески отряди, да, към пожарната в цялата страна. Ами вижте, ние сме говорили на тази тема. Ние в момента, за разлика от доста общини в територията на страната, имаме регистрирани доброволни формирования във всяка една община. Като за малките общини така максималния от гледна точка на финансиране от бюджета, като делегиран бюджет, е между 10 и 15 зависимост от населението. Не навсякъде са запълнени този капацитет, но тук, ако бих могъл да откроя две от доброволните формирования, които считаме и винаги сме ги давали за пример. Доброволното формирование в Сливополе и доброволното формирование в Цено, където наистина така, то благодаря най-вече на кметовите и на традицията, която имат, работи успешно. И това сме го казвали почти на всички общини, с изключение на община Русе и на община Иваново, сме предоставили пожарна техника, макар и стара техника, това, което отпадна от необходимост при нас с подновяването на машините, някъде си ги поддържат в перфектно състояние. Ако искате, идете да видите пожарната в Ценово, там, ама така мераклийски се е бодисали, нагласили се е, в наистина да така приятно галя окото, като видите какво отношение към техниката има. Общини, моля да ме карате да ги споменавам, дето им ги давахме тези машини и така стоят някъде захвърлени. Така че надяваме се доброволните формирования да бъдат, те няма как да бъдат алтернатива на пожарните служби, на професионалните, но да бъдат в наша помощ. Да. 8 общини по 10 души. Не, повече са. Община Русе също има доброволно формирование, ама. Добре, благодарим ви.